Брат, помощ. Моля да не ми бъгва играта. Съм много щастлив. Добре, един е дроп. Айде, добре. Има ли нещо хубаво? Ти вземи някакъв медкит някъде. Ти си на... Ама за какво ми бъгва играта, не мога да знам. Да бе, манетите бяха като ботовите. Дали си посмял да срежеш G-класата? Да, и мен ме е интересно какво ще стане. Ам, какво има тук? Опа, директно има хора. Май грешно. Къде? Горе ли? Ай. Брата, имам медкит за твое щастие. Пича, знаеш какво правиш? Пича, да се хилваш зад стената и аз само го изгърбих като... О! Е това бе? Аз сега пак ще на някаква ловка ти казвам. Какво прави това? Я го пусна. Бягай, ела да видим какво прави това. Ела тук. И какво с нас ли върви това? Прави това. О! Ще цяла армия, бе. Да, ти един филм писа пъзъл. Верно. Да, но пак като правим за... Май хора зад нас. Виж. Моля ги сте, бе. Тежко да нападеш. Зоната. А те останаха там или едва? Дай, чай. 3, чай. 3, 2, 1. Без буст. Ей, Геко стана по-локър. Ударих се в дървото. Той има 4 човека, бе. Къде, бе, къде? Дай, бягай, те са с най-ранени ръкавиците. Как умря, бе, брат? Добре. Ако не ми бъгваше, много добре. Абе, той виж какво кара, бе, някакво колело, брат. Трети, нищо. Да, виж го какво прави. Ти пак му дай резачките. Ти гледа как се чуе пъти това, направо реже асфалт. Ма не, мен не бъгваше, аз не мога ги видя. Не знам що. Нищо, аз почвам да режа по глава. Верно. Почвам насякъде. Си луд. Било е, виж, този път в първата игра не умряхме. Издържахме до трето място почти. Да. Има подобрение. Кога мога да чакаме нов клип от Божинката?
Кога мога да очакваме нов клип от Боженката? Утре попадаме. Добре. Да видим. Да, бе, той един не караше колело даже. Знаеш как идваш и караш някакво колело? Аз що нямам колело? Да, бе, с някакво колело дойде. Аз нямах колело. Е, така да имах и ние лузите в реалния свят да си... Така да ги стърнеш. Къде изкачаме? Аз скочи. Добре. Нямам какво му тук сега. Магазина география. Най-добре точно това. Стига, бе, верно ли, бе? Как, бе, брат? Аз съм на Малибу. Там моля го карам. Маркирай ми къде си. То са видял. На колко метра си? Ще говори за това? Хубаво, че отвънка има коли. И аз тук нещо не мога да излезна. Стига, бе, виж къде се бъгна. Не, ама такъв филм просто. Къде си сега? На 2000 метра от мен и... Това е такова. От нас до Пловдив в същото време да ти кажа горе-долу. Да. Горе-долу същата работа. Ти трябваше да ми засичаш време, за колко време ще да е. Ти бъде си по-малко. Толкова да. Добре, ти къде си скочи, бе, Ваня? Аз един час пътувам, пак не съм за тебе. Да, час. Кое? Час. Ти мен ми свърши горивото, докато да смятай. Честно, от пълен резервуар в момента съм на 20%, да кажем. Ти виж, че ме етап спра.
Къде си ти? Видях. А тук има хора още, това е още по-колко. Аз правя точно ето. Къде има сега такова за съживяване? Чакай си. Поправи това, бе. Добре. Ти си уникален. Аз баш пред теб. Кажи, че няма хора. Добре, ти как може да паднеш в най-големия кълболък? Пропуски. От всички възможни места? Тук гледай какви има, бе. Сега аз умрах. Честито. Бягай от тук, бягай, че това сега ще гра. Много лоши бяха само. Нищо. Нищо там бързо да чакам. Кое е лаптоп? Да. Махнал се от зарядното. Обецен, зарадно ли играеш, бе? Няма батерия. Жуго. Като ми апдейт. Тук цяло много бързо апдейт, ама е много батерия ми бъде. Значи не си в игра, че да я знам колко това. Тъмън да какво ново има в лобито. Тя си може да от играта, това ти бъде. Чакам какво ново има хелоинско в лобито. Squee. This is the last time I let your pick where we drop. Battle Royale. Какво взимах? Ма е нова кирка да ти кажа. Чай са, къде беше това? Тука. Шопа. Кое има в шопа да видим? Нямам толкова V-Bucks. Някакви кирки, мирки, нещо безплатно няма. Що от сърце? Аз имах някакви неща там от Battle Pass за взимане такива работи, ама само оригинал Америка. В игра ли си? Да, реди. Не съм. Вече аз сега ти първо да изключвам малко. Толкова бъга не мога да излея от играта. Батъл, ето го бе. Чаем се ако мога да взема тук. Какво е това? Това не ми трябва. Чакай, какво е това? Нов скин на... Не бе, това е ефект. Емотикон. Това какво прави? Това го взимам. Сега ще какво е.